Слона го изядахме наведнъж, зимата ще я караме по спомени за лятното барбекю. Ето защо. Помните ли онази история, в която трябваше слона да го ядем на части и това беше политическото прагматично верою на партия Има такъв народ? Обещаваха ни, че ще ни управляват по този начин, като правят стъпка по стъпка и когато направят грешка, ще се върнат назад. Какво се случи обаче? Слави Трифонов се ядоса, не пожела да си даде правителството в парламента, за да го гласуват. Отгоре на всичкото обяви, че ще бъде яростна опозиция от тук нататък в 46-тия парламент. Но каква опозиция ще е Слави Трифонов, като има председател на парламента и шефове на почти всички важни комисии в него? Нека да видим. Предстои да видим и как ще има остър сблъсък между партия Има такъв народ и ГЕРБ, кой да е по-добрата опозиция в този парламент, а не кой да управлява. Жалкото в тази история е, че двете партии общо имат 128 места в парламента, което означава, че за останалите 4 партии така или иначе не остава мнозинство. Какво ще правим от тук нататък не е много ясно, но на хоризонта се задават избори. Въпреки ентусиазма на Мая Манолова, която се зарече с всички сили да спасява държавата на всяка цена, ако и дадат мандата. А явили са за трети път на избори българинът, който не обича да е повторяч, ще бъде много ядосан. Може би по-ядосан и от самия Слави Трифонов. Какво още ни очаква? Избори, избори, избори. Задават се третите, които най-рано ще бъдат на 14 ноември, което означава, че някъде по Коледа, може би при добри обстоятелства, ще имаме редовно правителство. А кой знае, редовното правителство може би ще дойде едва след като изтече първия мандат на президента Радев и се зададе пролетта. Това е единствената оптимистична новина в цялата тази история. Може да не се хванем за правителство, но ще се хванем за зелено. И не е смешно.